Уважаеми господин министър-председател, уважаеми господин министър, изключително се радвам да ви приветствам на това събитие за отбелязване на успешно завършената рехабилитация на ПАВЕЦ Белмекен. Модернизацията на тази централа е най-важна само за нейното надеждно и безопасно и ефективно функциониране. Тя е важна и за цялата каскада, която е най-голямата каскада в България, Белмекен Сестримо Момина Клисура. ПАВЕЦ Белмекен отбеляза 50 годишна от пускането в експлоатация, така че имаме частичен двоен празник и наистина завършването на рехабилитацията идва като много добър подарък за тази годишнина. Ние имаме много силен ангажимент и мисия да използваме максимално ефективно потенциала на най-ценния природен ресурс, можем да кажем, водата. Тук е момента да благодаря на всички участници в рехабилитацията, на първо място на EBRD, за така много постоянната и устойчива подкрепа по време на реализацията. Пожелавам централата още дълги години да работи безаварийно, успешно и, разбира се, да и върви по вода. Благодаря ви. I will conclude my short speech with wishing you faultless, reliable and smooth operation of this power plant for the next 50 years at least. First of all, it's a great pleasure to stand before of you today as a representative of the consortium Končar and ČKD Blansko and celebrating together with you opening of the rehabilitated hydropower plant Белмекен. Уважаеми господин министър-председател, уважаеми колеги, уважаеми гости, много се радвам, че завърши всъщност процеса на рехабилитация на тази част, конкретно на тази каскада, с последния отремонтиран пети агрегат. Проектът беше на около 10 милиона евро. Менеджер на тази програма е Европейската банка за възстановяване и развитие и благодаря за съвместната ни успешна работа. Останалите 30%, разбира се, бяха самостоятелно финансирани от страна на Национална електрическа компания. Да ни е честито това съоръжение с завършената рехабилитация. Естествено, винаги ще има някакви трудности, ама пък за това са прекрасните ни колеги, на които също искам да благодаря и да пожелая успех в поддържането и експлоатацията на тези съоръжения. Благодаря. Тези съоръжения, помпено-акумулаторните станции, се оказаха водещи по отношение на ефективност, капацитет, гъвкавост. Стига да имате природните дадености и да имате инженерите, които биха могли да ги построят, развият и използват правилно. Така че тук е мястото да благодарим на хората, които правят това в момента. Имаме на какво да стъпим. И пожелавам на всички здраве и възможности да реализираме тези амбициозни проекти. Централата навърши своята 50 годишна, която е един много достолепен юбилей. И в тази връзка рехабилитацията е наистина един страхотен подарък. Използваме възможността да връча и на ръководителя на централата, господин Паскалев, пакет по случая. Заповядайте. Благодаря на ръководството на компанията, на предприятието и на колегите си, че ми съдействат тази централа да бъде водеща. Благодаря още един път за вниманието и благодаря ви за присъствието.